Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Сърцето. Баба Алтана. Баба Алтана се дарява. 50, 100, 150 лева. И една златна целука. Бъде жива и здрава. Рашо и Алтана се дарява. 100, 200, 250 и една сребърна целувка.
Даниус, 100, 200, 300, 400, 500, 1000. Агана и чай, let's get it. Севка. И севка. 100, 200, 300, 400, 500 лева, да е жива и здрава. Агана от Ангули. Опале Ганевско. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева, да е жива и здрава. Агана и баба Ленка. Махела, детален от вес. Пенсията. Здраве. Поздраве, колко го няма. Е Барвали, баба Ленка. О, Барвали, бе. Детален Герман, имам 6. Айде, баба. 20, 40, 60, 80, 100 лева, да е жива и здрава. Благодаря ви в името на Бог, едно хубаво момче. Благословявам в името на Бог да има първото момче. Браво, браво! Продължаваме с кумовете. Куми, куми. Сега следва кума и кумата. Айде, куме! Абе, ние само работим за жените. Това са нато да... И че не отим помага от парите, не си кажа? Айде, започваме с колата. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500! Продължаваме. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 1000. Сумате с... Лачовки чеки. Са и вията Осман. Ето го на дансига. Поздрав ми специално от кума за тебе, батко. Айде, бате! Всички врагове сами под подметката. И си зете сега да ви видя сметката. Нито се мина варите, нито се мина колите. Абе, мишки, затвори се ти устите. Да се чуват. Извинявам се. Давай.
сцената. Дава 20 точки за оркестъра и поздравява своята снаха и най-годиния син! Желание за младия. Ням Ролекс на реката, нито Валенсияга на краката, ама съм и басита реката, като ми видя козиро в макалата. Нямам Ролекс на реката, нито Валенсията на краката, а съм сега ти тариката, като ми видят козиро в пяша векове. Оби всичко ми е първа мода, къде съм построих с 2 милиона. Сама ти дума да се сяло. Ми си носите ролик, си ти от завора. Оби всичко ми е първа мода, къде съм построих с 2 милиона. Черният кошмар стои на гора, ми си носите ролик, си ти от завора. Ане, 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 ане. И за малката принцеса!
слуша. Нямам Ролекс на ръката, нито Валенсията на краката. Аз съм сиганки тариката, като ме видят, позоруват махалата. Нямам слова в душата, от мен и мен и ноги от усата. Това не посада, където чукна отваря ми вартата. Айде куме, айде те келеса, акаята лава, акаята лава. Thank you.
150, а са живи и здрави, много богати. Алло, се дарява 200 лева. Добре. Зафир от Ирландия с нова парична карта 100 лева. Аз те познавам вътре много добре. Това е тежка категория, така. Моя батко Пенио се дарява... Колко пари? 150 лева. Яшаве Тигре. Илия Патрона. Илия Брадата. Илия Брадата. 200. 300. Още пама ще пускам. Валю, майстора! Валю! 100 лева! Керан, камиона! Керан! Камиона! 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 150! Осман се дарява 70 точки! Исо Дизела! Исо Дизела! 100 лева! 100 лева! Ако мисля Сотананга с Силен Рубля и хламите Алела Катери, една снимка е скан и 100 лева за женската страна. Охламика. Комшията Васко. Комшията Васко. 100. Асен от Ирландия се дарява 150 лева за жени здраве. Мечо и дуга. Мечо. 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 Мечо и дуга. Мечо и дуга се дарява 200 лева. Иван и Кита с 200 лева. Васко и Янка 100 лева. Васко и негове син 100 лева. Дебир, седем пар, 100 лева. Ана и Нури, 100 лева. Да са живи и здрави. Една целувка. Осман, кумшията, се дарява 70 лева пързначи. Тази вече ще спусти влака. Джимми, 100 лева. Яша, 100 лева. Оганчо сте гада, 50 евро. Галчо. Ганчо. Галчо. Галчо, извинявам се, 50 евро. Анча. Уалис, 150 лева. Уакас. Шева 100 лева. Децата 100 лева. Минка и Митко 200 лева. Андриана и Чичо Митко се дарява 100 лева. 200. Пепа Исто 100 лева. И 100 лева се дарява 200. Пепа. Окей. Е, бабата. 100 лева се дарява. Жечка. 200 лева.
от Симеон. Дида! И Дида. Обишност е гадина, 100 лева. Лацедес, 100 лева. Отдебност е зюбила, 150. Лабета и сина, така се говори, 150. Чинко и Синайка, 150. Ачо! Ачо бе! Сутра и пекива, 50 лева скромно, 50 точки да са живи и здрави. Братовчетката на Саидиха да се дарява 100 лева да е жива и здрава. Точка! И до Дорка с 60 лева. Пепоименка. 100 лева. И баба Дорка 100 лева. Да са живи и здрави. Баба Жана 100 лева. Баба Жана 100 лева. Thank you.
с тях спрем. Кошкач. Ова не кени. А, бабата продължава. 250. 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 1000 лева се дарява бабата от сърце и душа. Има и подаръци. За мен си приготвил. И мамата да се жива и здрава. Бати Каля, искам да направиш от твоите кичеци, калиевски кичеци, сарасегонски те обичат. Докажи се малко! Thank you.
Хайде, колеги, до минор. Аман, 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 аман. Оф, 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 оф. Има пари,
много пари. Canavar, tu ke kameram O život je magi, a kana perdilo A glome ja ga nikas na dikano Vano tu da imaje, ništo na cilo Živi dama, živi dama, odilo mi Махтани, а канавия, тумал би стичан, за курба бърдижан, на нитучане, тут на стиби страва, ко свакодой канат, озуледи ди. Канавия, тумал би стичан,
Бърдинджан, на Лидочане. Тут на Шиби срама, косоко до и коран, косо ме ти дига. Бърдинджан ту, канака би срема, шевро мато велма, пали каротема. Дададу, ме наше би си рафту, ме чака ке рафту за ме. Така, искам да поздравя моя приятел. Ама наистина той е моя приятел. Фа минор, колеги. Само една минута. Окей. Остре. Айде, добре, няма проблем. Велком и Севна се наряват. Ако виждат мъжката страна, да се поведат на дан сега. Аден чавален, моли нахто мен. Ами си ям от Роба. Меси от Мухарем Ахмети. Рем Киро на Солте, Шпик, Тезера, Дедова. Димитри. Димитър Бълков. Заповядай на дан сега. За мен е чест удоволствие отново пак да те представя. Той е шампиона на народа. Айде, батко, ти си. Айде, същи кичек! Гарински пирамиди!
Това е Карибски пирати.
Браво, браво. Нетко, кога да го замислиш малко? Сангу и Рача, 100,
200, 300, 400, 500 лева, кенче!
ни здрави. Оп, Исус и Мария, ревно за нормалното семейство. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, нека да се живи здрави!
техническата страна. Добре. Лошо фамилия. Чакай да се читаме. 100, 200, 300 лева. Баба Сана. Ади колеги, сон тез. Чакай само да се даряват и започваме силна фамилия. 100, 200, 300, 400, 500. Зад гърба ми няма да говорите, колеги. Не ги обичам тези номера. Томесиен, ова силна фамилия, мощна фамилия, тежка категория, преди си не паренца, тежо си е бурденца. Томесиен, ова силна фамилия, мощна фамилия, тежка категория, преди си не паренца, ешо си Морленцо. Де, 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 како, како, живи няма петно мръчаво. Де, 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 како, како, живи няма петно мръчаво. Де, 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 како, како, живи няма петно мръчаво. Де, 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 како, како, живи няма петно мръчаво. Ако ни е човеке, четири по четири, 16 видела, за най-силното бебе. Цак, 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 я съм е кубе. Благодарим. Сепиката сестрата се отчитам 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Айде ти ще платим. На сестрата, на Сайвигата.
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Тише! Yeah.
300, 400. 500, не ли така? Николай и Гита. 200 лева. Тимо и Елена. 200 лева. Давайте, чинки. Юг, бек за тях. Али, юг, бек. Голям хит. Добре, майко. Али, юг, бек.
Видимо. Давай. Ай, добри ги сол.
За сватовете специално, Баргария с печая, неко вел са си веси. Баргергум чая, Баргергум, ака на бури, мои ганчан, каму кил беда я, беда не, пебрали сарини. Отгледах вечеря, най-добра, тука днес казам вътям. Ще остави майка и баща, далеч от дома ще отидете. Не плачи душата ми, за баща си майка си. Знам къде отиваш ти, при любовта на сърцето си. Марло, Томича, Марло, деда я, Марло, деда бе, ме брали сари. Ака лепо я кемна, но... Опа, мафусани, урам дела. И майка зубенела ваге, гила беша яке. На булката се нарявам 100, 200, 250, 300 лева да се живи изгаване. Лелята и Чичото се нарявам 50, 100 лева да се живи изгаване и една целувка. Искам само една песен, защото е етичката от Кален. Мелодия. Етичката песен. Окей. Ето са гречички. Ами колеги са. Сладка песен. Това е мелодия Курти Колев и всичко слава. Абе, бъде, слава.